В началото смятахме да направим 2 урока. Единият трябваше да бъде посветен на земетресението, другия на пожар. Впоследствие обаче решихме, че е най-добре да направим един комбиниран урок. И седнахме и измислихме един сценарий, който всъщност проиграхме няколко пъти. Разбира се, не всичко. В общи линии нещата се избистриха в движение. Започнахме да готвим децата, може би 2 седмици по-рано. Защото първо трябваше да ги запознаем с теоретичната част, какво се прави при земетресение, как се реагира при пожар. И след това вече стъпили сме на някаква база от знания, да могат те да разиграят практически уменията. Най-трудно на децата може би им беше да овладеят емоциите в началото. 47 деца трудно се управляват, но намерихме подхода правилния и децата започнаха да се забавляват. И това, което в началото ми направи впечатление, мислех, че така малко им е вяло, не им е интересно, но нищо подобно. Родителите казаха, че вкъщи толкова се вълнували, разказвали са всеки ден за това какво правим тук, какво ще се случи, кой каква роля има, така че имаше доста голям интерес. Решихме, че е добре да има състезателен елемент. Работихме върху решаване на кръстословици, но не сме решавали това, което всъщност децата трябваше да получат като краен резултат. Това беше само като една идея, че ще имаме кръстословица, тъй като не всички деца, те са още малки, не са решавали кръстословици допълнително. Обяснихме какво значи кръстословица, как се попълва тя. И така децата бяха изключително въодушевени, избрахме отборите, които ще решават кръстословици. След това обяснихме, че ще имаме и още едно състезание за подреждане на детска раничка, в която ще трябва да бъдат поставени най-необходимите вещи. По същия начин избрахме отборите и тъй като сме 2 класа, решихме, че няма нужда да се противопоставяме един на друг, затова смесихме отборите, за да няма ние ви бихме и вие паднахте. Затова всичко беше общо, работихме изключително усърдно. Наистина децата се справиха чудесно. За да разнообразим урока, включихме и песнички, които още повече им създадоха настроение. Разбира се, доколкото може да създадем настроение в една такава ситуация, но те са деца и трябва да бъдат по някакъв начин стимулирани. Така че всичко това, което бяхме замислили, ние го реализирахме и надявам се, че се получи добре. Когато работихме по сценария, за нас беше важно и екипировката и материалите, които трябва да осигурим за съответния урок, защото колкото повече се опитаме да присъздадем реална ситуация, толкова повече ще е интересно за децата и ще им остане в съзнанието. Ако не бяхме намерили костюми, не бяхме направили цялата екипировка, някак нямаше да се отличат ролите на всеки един в тази игра. Децата обичат да се маскират, да могат да вникнат в ролята, когато имат естествено и съответните атрибути, още по-добре се случва. И затова с госпожа Ненова решихме, че трябва да намерим екипировка за някои от участниците, ключовите фигури. Това бяха пожарникарите, полицаите и медицинския екип. Смятам, че днешното занятие беше изключително полезно за децата. Още повече, че те имаха възможност да видят, ако не на живо, поне използвайки възможностите на техниката, да се докоснат до всяко едно нещо, за което ние сме говорили много пъти. Използвайки мултимедийната дъска, децата видяха какво е истински пожар. Видяха какви щети наистина се случват след огромно природно бедствие, като земетресение, огромните вълни цунами, които ги впечатлиха неимоверно много. Практическото занятие, което ние днес проведохме, беше от изключителна важност те да докоснат някои неща наистина и да влязат в ролята на изпълнители на пожар, в ролята на лекар, в ролята на санитар,
медицинска сестра, дори да не подценяваме ролята на полицаите, които действително въдворяват ред в една такава ситуация, когато не само децата, но и възрастните се паникьосват. Така че редът е много важен, начинът по който трябва да се напусне мястото също. Игровия подход е важен и за децата, и за учителя, защото по много по-достъпен начин те пречупват теоретичната част през своята призма, изиграват дадените ситуации и ги запаметяват много по-лесно. За учителя също е много по-лесно. Да, в началото е трудно, докато ги научиш, че това е новия начин на преподаване. Трудно е, но може би 1-2 часа и те свикват, че вече не е само на шега, не е обикновена игра, а все пак играем, но трябва да сме сериозни и да се опитаме да запомним информацията, която им се предава по този начин. Всяка една информация, която до този момент не се е знаела, независимо дали е дете или е възрастен човек, е винаги добре дошла. Особено в такива ситуации, за които много често хората си мислят, че са подготвени, но всъщност не са. Защото всички знаем колко е страшно едно земетресение. Всички знаем, че ежегодно се случват по земята толкова много пожари и толкова много разрушения и екологични катастрофи. Но всъщност ние, когато попаднем в такава ситуация истинска, едва ли някой би реагирал съзнателно и целенасочено. Затова работата с децата трябва да започне още от рано, такава възраст, на която са нашите деца сега, за да могат да са подготвени в такава ситуация, да знаят каква трябва да бъде тяхната първа реакция, да съхранят себе си, да приберат това, което е най-необходимото и да могат да постъпят по адекватния начин, за да могат да се предпазят. Със сигурност този проект беше полезен за нас като учители, защото имахме възможността да покажем на децата и другия начин на преподаване. Не само стандартния, седнали сме на чиновете, водим беседа, защото учителя вече за мен не трябва да бъде центъра на внимание. Децата имат достъп до много информация. Те знаят неща, които може би и ние по някои теми не знаем. И не трябва да ги изолираме, трябва да им дадем възможност те да се изявят. Учителя трябва само да играе подкрепяща роля, да ги насочва, да им каже правилата, когато излизат от тези правила, пак да ги връща в играта, защото стария начин на преподаване не работи с този тип деца. Децата са се променили, децата имат много информация и ние няма как да им направим толкова атрактивен урока с само една беседа, защото те чрез игра усвояват материала, без да има напрежение, без да се страхуват, просто играйки те учат. За мен това е най-важно.